Безсмъртната Травиата повече от 150 години шества по сцените на оперните театри и триумфира по овациите на публиката. Приета ледено на премиерата на 6 март 1853 година във Венеция, по-късно гениалната творба на Джузепе Верди става една от най-изпълняваните навсякъде по света. Александър Дюма Син, по чийто роман композиторът изгражда операта, ще признае: след 50 години никой нямаше да си спомни моята дама с камелиите, но Верди я обезсмърти. За Държавната опера във Варна това е пета постановка, разказана от наскоро отишлия си от този свят Кузман Попов като трагична любовна поема. Операта Травията е, може би, най-граното заглавие на Верди. Така, правена е статистика и действително хората я предпочитат и я желаят, и затова и всяка година присъства в афиша на нашата опера. Аз лично съм се запознал с това заглавие още като ученик, когато свирих в Пловдивската опера. След това съм работил като хоров диригент в годините и вече за трети път дирижирам тук във Варна, но за първи в Летния театър. Много момичета мечтаят за тази роля. Аз също много иска да изпея. Изчаках 5 години, за да науча тази роля. Научих я в Италия, в академията в Рим. И много, много я обичам. Знам всяка дума как и защо трябва да се каже, за да има точно това послание, което авторите са възложили вътре. И много държа да я покажа на публиката по този начин. Травията или Безпътната е дълбоко емоционална психологическа драма, която кара публиката да се преживява отново и отново трагичната любов на Виолета, безнадежно влюбена и осъзнаваща близкия си край. Виолета се бори за любовта. А идеята за борбата, за саможертвата, какво сме готови да дадем в името на любовта и как пренебрегваме себе си, за да могат же хората, които обичаме, да са щастливи. Това са неща, които всеки един от нас иска да постигне и за които се бори в живота. Така че това са неща, които и преди ги е имало, сега ги има и ще ги има винаги. Но на мен лично ми харесва повече класическия вариант на тази постановка. И да ви призная, много мои приятели казват, че идват в операта, за да са в една приказка. Тоест да не е това, което ще видят на улицата, на кино и така. Защото нашето изкуство, да, то може да бъде осъвременено, но част от обаянието му е точно тази приказка, в която ние сме. Защото аз съм Ирина в живота, но на сцената в момента ще бъда Виолета, което е по-различно. Просто самата стойка е друга на Виолета. Нали? Когато застанеш в съвременната постановка, ти трябва, дори стойката ти трябва да застанеш, нали, обикновено. Виолета е друго. Това е моето разбиране. Произведението наистина отразява една човешка съдба. Една жена, която иска да изживее последните си часове, минути, най-пълноценно. И понеже поставя някакъв общочовешки проблем и смятам, че за това докосва сърцата на хората и за това може би и самата публика препознава себе си в този персонаж на Виолета. Мога да го опиша само като любов и като щастие. Това са двете думи, които най-добре описват това, което ще се случи тази вечер. За мен и за нашата публика, тези, които са избрали да дойдат тук при нас на този прекрасен театър. Действието започва жизнерадостно в парижкия дом на Виолета Валери, където са се събрали приятелите й, за да отпразнуват оздравяването й. Приятел на куртизанката е довел младият Алфред Жермон, който вдига на здравица заедно с домакинята, може би най-прочутия любовен дует в света. Amore, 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 amore
Четири картини, които са много различни. Както казват някои музиканти, са писани като за четири сопрана. Обичам всяка картина по различен начин. В първа картина трябва да се покаже този блясък и това желание за живот на Виолета, която всъщност тя знае, че е болна, но не го показва на другите. Тоест тук е актрисата Виолета. Това е цялата човешка емоция и желание ти да си това, което си, т.е. цялото си величие да покаже и цялото си любов към живота, и тя казва: да, ще се забавлявам, ще живея. Виолета и Алфред остават сами и младият мъж и припомня за чувствата си. Тя обръща всичко на смях, може би, за да не разкрива колко несигурна се чувства. Битува мнението, че операта Травията е много лесна, но аз смятам, че никак не е лесна. Това е едно сериозно заглавие. Знаете, от тази трилогия Трубадур, Риголето, Травията. Едно сериозно заглавие, което си изисква и един сериозен прочит. Летният театър във Варна е прекрасен декор за оперния спектакъл, но внася определени затруднения. За мен и за моите колеги наистина е предизвикателство. Първо, свиренето на открито. Знаете, че винаги има риск, може би да завали, да задуха вятър, да ти отгърни лист. Изобщо неприятно е в този аспект, че крие своите проблеми. Освен това, тук сме с микрофони, не може да се разчита на акустиката, която произвежда оркестъра, както е в една зала. И озвучаването също е много важно перо за доброто провеждане на спектакъла. И в този смисъл тези проблеми, когато бъдат превъзмогнати, тогава се получава един хубав спектакъл. Тази любов трябва да я пресъздадем. Няма как да спазим тази дистанция, поне артистите. Няма как да се обичаме на метър и половина разстояние. Но поемаме с голямо удоволствие този риск. В душата на Виолета се борят противоречиви чувства. Да замени ли бурния светски живот за истинската светла любов? И има ли право да си го позволи? Не са ли това празни мечти?
По-добре да остане завинаги свободна, вместо да разбива сърцето си. Но ще успее ли? Дома на Виолета идва бащата Жермон, за да иска раздяла за влюбените. Чисто психологически тази роля е трудна за Свилен Николов. Все още нямам този житейски опит, който вероятно ще дойде с времето, но старая се да вникна колкото се може повече в него. Това са едни нормални, истински хора със своите също така, бих казал, до някъде актуални проблеми, които и в днешно време съществуват. В съвсем реални ситуации, в които също можем и ние днес да изпаднем. Така че нищо неестествено няма в тях и по този начин, изхождайки от това, се старая да стигна до моя герой. Всеки влага нещо от себе си, затова е интересно да се гледа всеки път на живо спектакъл. Защото всеки артист прекарва през себе си образа и дава по нещо свое на този образ. Втора картина е момента, в който тя разбира, че трябва да жертва това, което най-много е искала. Как го преодолява това нещо? Трудно е това нещо и за мен е много емоционална втора картина с Жорж Жермон. Che sarà l'ore, pensate per voi non avrà mai sapore, di più so a via fetti, poiché dal ciel non fa. Violetta, ne pensateci, ne siete il tempo ancor, è Dio che spira o giovine, è Dio che spira o giovine, è Dio che spira dai tetti un giovine.
страст, безнадежност, тъга излъчва с цялото си поведение Виолета. Може ли времето да изцели тази болка? Най-прекрасната Виолета, която има България, е Дарина Такова. Аз изключително много я уважавам и съм се учила от нея. А в Италия съм учила с Рената Скотто, от която също съм научила много. Има певици, предимно от италианските певици уча, както и тези, които са учили в Италия, защото италианската музика си има специфика, има в текста, в музиката и е важно да се покаже по този начин, стила да се спази. Арията на Жорж Жермон, в който той моли сина си да се върне от дома, е една от най-харесваните от италианския баритонов репертуар. Amen.
affetto. Сценографията на Кузман Попов представя операта в духа на атмосферата на времето, избрано от Верди. По принцип, класическите постановки повече ми харесват, защото така е написано и така е заложено. Разбира се, някои неща могат да се усъвременят, защото идеите и посланията са общи. Когато действието е пренесено в друга среда, да кажем, не както е тук в 19 век, 18-19 век, а с някакви съвременни средства, нови декори и нови костюми. Не бих казал, че влияе на самата музика, но влияе на самото, как да кажа, на самото възприемане на действието. И това по-скоро има някакъв визуален ефект, отколкото чисто музикален. Четвърта картина е, нали, момента, в който тя вече е безсилна. Много иска да живее, но е безсилна. И в момента, в който вижда, че идва в ред, започват едни като пристъпи, т.е. прилив на енергия, и тя е много с много енергия и така казва: да, ще се оправи, ние ще заминем, ще бъдем заедно, и в следващия момент припада. Прекрасна роля с голям диапазон от емоциите, трябва да се покажат. Голяма градация, много чувства, много емоции, много бушуване наистина. Това е, което аз обичам. Аз съм емоционален човек и обичам да го показвам на хората и те да се преживеят с мен в тези няколко часа тази уникална опера, която Верди ни е подарил. Съществувала ли е тази любовна история? Какво е вдъхновило гениалния Верди да избере сюжет, наричан безнравствен, но в който главната героиня се оказва пример за морал и жертвоготовност? Вероятно, трагичната развръзка кара хората да я обичат толкова много. Въпроси за размисъл, които повече от 150 години държат Травиата на един от най-високите пиедестали на оперното изкуство. Del dolore in me.